Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Току-що Мики и Брайан заминаха на хокей, а ние с Амели, докато тате и бате ги няма, ще направим специален сладкиш за тати, който днес има празник. Днес е деня на бащата в Швеция. Ще му направим едни специални кекчета, които са кето, тъй като знаете, че той е на такава диета и не може да яде никакви въглехидрати и маме ли, не изяжда и всичко. Но странното е, че тези кекчета се правят с авокадо. Не знам дали ще се получи. Стискайте ни палци, много искаме да го изненадаме. Надявам се, че Амели няма да изяде продуктите преди да сме почнали. Късно ли? Ти ще ми помагаш ли да правим торта за тати? Кажи, тате, обичам те! Тате! Кажи, тате! Тате! Обичам те! Тате! И най-сладкото маймунче. Айде да почваме! Приятели, започва да прилича на нещо, ама ще видим дали ще се получи. Сега е време да правим картичка за тати. Ай! Приятели, на вид го докарахме, дано и на вкус да е добре. Ще го ставя са малко да поистине и след това ще го нарежа. Но изглежда като шоколадово брауни. Сега на вкус не знам дали ще е така. Ние продължаваме с декорацията на картичката, която Амели прави. Отцветява картичка за тати. После принтирала съм и за Брайан една, като се прибере да може да я отцвети. И ще му я подарим. Да, мам? Приятели, всъщност се оказа доста вкусен. Не е толкова сладък, обаче тъй като Мики може да яде сметана, ще сложим сметана отгоре като се прибере. И съвсем малко от някои от сладките, които имаме. Сладко от ягоди или сладко от малини. Получи се страхотно. И това е картичката, която Амели направи. После ще ви покажа и тази, която Брен направи. Но сега тати като се прибере, ще бъде изненадан. Той изобщо няма и представа, че ще има изненада. Мисли си, че сме го забравили. Добре. Трябва да си сложиш мило сметана и малко от сладкото от ягоди, защото не е много сладко. Не знаеш, че е кето. Знаеш ли с какво е? Познай. Мама! Да? Идваме и сега. Чакай само тате да познае. Нямам си идея. С авокадо! Да, бе. Да. Кажи честно. Да. Виж си картичката. Ами ли ти я направим? Аз помогнах съвсем малко. Много яка. Ай, Брайан, чакай, сега ще отговаряме на въпроси, мамо. Аз ще пиша. Ти можеш ли да пишеш? Да. Е, как можеш? Виж, мама ще пише, но мама ще ви пита въпроси за тати и ще ги отговаряме заедно. Къде има столче? Искаш ли да седнеш на моето столче? Да. Или да седнеш в мене? Не, айде седни на това столче, мама ще седне тук. Така, чакайте сега. Сега, тате, на колко е години? Вие знаете ли? Mm-hmm. На колко е години, тате?
тати на колко е години, ама ли знаеш? На две. На две години? На. Добре, пишеме две години. Какво е любимото нещо на тати? Какво той много обича да прави? Ами ли, седни, мамо. Какво обича тати да прави? Трансформа. Трансформер се обича да прави. Какво винаги казва тати? Hulk Smash. Hulk. Не, Hulk Smash. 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 Ами ли, какво работи тати? Буса работи. Добре. Много горе по-тъсно. Какво обича тати да пак? Спагети. Спагети. Спагети ли обича? Да, мам. А какво, в какво е много добър тати? Не знам. И аз ще пробвам. Да бъде тати? Да. Какво обича тати, мама? Когато го цункаш, обича ли тати? Аса! А? Мама! Мама! Обича да гледа Моана? Да. Добре. Е, Брайан. Брайан обича да се гони с тати. Сега ще дам, аз съм ти принтирала специална картичка за тати да нарисуваш. Сега? Айде, елате това да му го дадем. Ето. Неси го. Айде, Амели, идвай. Кажи, тате, специално за тебе. Кабум, бау! Уоу! Май дад, май дад. Я забу. Ела да те цункам, тате. Първи цункай, тати. Ето и завършения вариант на картичката на Брайан. Много се постара. Не знам, що е решил, че баща му има зелен кичур, но важното е, че има черен юмрук и жълто юмрук. През последните няколко дни получих супер много въпроси какво е това чудо по телевизора и защо показва абонати в Instagram, YouTube, часа и такива неща. Това е един часовник, който се нарича La Matrix. Мики ми го подари преди, мисля, че около месец. И на него може да вкараш различни неща. Има много функции. Може да ти показва времето. Може да ти показва колко абоната имаш. Някакви задачи за деня. Много е готино. Аз съм си вкарала, задава само да ми показва колко абонати имам в YouTube. А иначе Instagram абонатите са тези на Мики. Какво друго ни показва? Силата на вятъра. Колко дни остават до Коледа. Общо взето, ето, показва, че има 44 дни до Коледа. Откакто Мики е на кето диетата, ни е доста трудно вкъщи с готвеното, просто защото всичкият ден различно ядене горе-долу. Аз на него му правя такива кето рецепти. Има страхотни рецепти в Pinterest и ако ви е интересно, мога да ви покажа някои, които се получават доста успешно, защото наистина, като ядеш по кето режима, си малко ограничен и понякога е трудно човек да намира вкусни неща, които да го държат мотивиран да продължава да прави тази диета. Но за сега Мик се справя страхотно. За съжаление, кето диета не е моят тип хранене. Нещо не мога да се нагодя с него, не ми харесват нещата. Мисля, вкусни са ми, но да си опитам, не мога да ям всеки ден така. И в повечето случаи аз си правя нещо вегетарианско в последно време. Или си печа зеленчуци, или си правя салати, или пък ям паста, спагети. Децата, ако е паста, спагети, някакво пилешко месо ядат мен, ако не, на тях им правя нещо различно. И през последните месеци им чуш, че готвя по 8 различни яденета на ден, всеки да е доволен, но мисля това да се промени съвсем скоро, защото вече като позастудя, започна пак да ми се прияжда месо, така че поне с децата ще ядем едно и също. За тази вечер менюто е следното. Мики ще яде свинска пържола с сос, е там някъде. Не знам изобщо дали може да се види. И салата, а пък аз ще ям сьомга, пушена сьомга с
с варени картофи и сос. Тъй като децата не обичат много пушена сьомга, на тях все пак им правя картофи също варени. И има останали малко пилешки бучета от вчера. Ще им сложа тях с малко кашкавал. Пак ще ядем горе-долу различно, но поне не трябва да готвя кой знае какво. Вие сте най-сладките мишленца на света. Какво гледате, бе, котета? Хубаво ли е филмчето? Добре. Хайде да пожелаем лека на нощ на... Лека на нощ. Лека на нощ на вас. Лека на нощ, бай се. Лека на нощ. Амели, кажи лека нощ. Добре. Чао! Чао, чао!